Здравейте, аз съм Иваил Симеонов, а това е новото Porsche Cayenne Electric, най-технологичната генерация в 23-годишната история на модела. Поредицата Porsche Electric ще ви запознае с всички най-интересни факти за автомобилът, който бележи нова ера за Porsche. Същевременно обаче нещо важно. Марката продължава да предлага моделите с бензинови двигатели и с плъгин хибридна технология. И преди да се потопим в изумителния свят на първия чисто електрически Cayenne, малко история. Ако разработим офроуд модел по нашите стандарти за качество, с емблемата на Porsche на предния капак, хората ще го купуват. Това казва Фери Порше още през 1989 година. Марката започва разработката на първия си модел с 4 врати в края на 90-те под кодовото название Проект Колорадо. Автомобил, който да съчетава спортното ДНК на Porsche с практичността на SUV и най-добрите офроуд способности в класа. Не случайно, първото поколение на Cayenne е означено E1, защото E идва от ендуро. Серийният модел дебютира през 2002 година, а и Фери Порше се оказва прав. Само за първата година са продадени над 30 000 екземпляра. През 2006 година дебютира Cayenne Turbo S, който се явява най-мощният SUV на пазара. Както и второто най-мощно серийно Porsche след Carrera GT. Porsche лансира второто поколение E2 през 2010 година, с което марката представя и своя първи сериен хибриден модел – Cayenne S Hybrid, съчетаващ динамиката на спортен автомобил с практичност и икономичност. Резултатът – над 300 000 продажби от това поколение. При разработката на третата генерация целите са били автомобилът да бъде още по-спортен, същевременно по-комфортен, но и да запази офроуд способностите си. Porsche показва E3 през 2017 година, по-късно се предлага и във версия купе, както и като Turbo S и Hybrid с 680 конски сили. Респектираща история, която E4 идва да продължи по впечатляващ начин заедно с актуалните бензинови и хибридни модели на Cayenne.